Добър вечер, дами и господа! Е дебютната книга на българският политик и виден журналист Асен Агов, представляваща един личен поглед към историята на съвременното българско общество, разказа на сърцато и увлекателно. Като тук, авторът представя своя поглед от събитията случили се по времето на българския комунизъм и неговите гонения. През свалянето на режима, бурните години на прехода и неговите протести и митинги в търсене на политическа и гражданска свобода. Чак до първи десетилетия на 21 век в 4 части озаглавени. Минало свършено време е пръстенът. Минало не свършено време е премалчаното. Минало не свършено време себеотрицанието и сегашно време недодялоното. Като специалното посвещение на книгата е насочено към родените след 2000-та година. Защото, както казва авторът, те знаят много малко за това, което се е случило в България последните 140 години. А всичко то има връзка с днешния ден. И тези деца трябва да знаят, че през цялата тази история техните прародители, прапрародители, родители и прочие са се борили с върха на копието, за да осигурят свободата. Добър вечер, дами и господа! Е книга за това как можем да вървим от тук нататък – устремени към своята цел – свободата. С помощта на един изключителен личен поглед към историята на съвременното българско общество.